Добър вечер. Във вторник, 20 август, започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. Вижте по-важното от деня накратко. Случай на антракс в нерегистриран животновъден обект в Разградско. При какъв режим животните се транспортират заради риска от чума по дребните преживни? Земеделците от Добруджа са доволни от резултатите на пшеницата тази година. Случай на антракс установи Българската агенция по безопасност на храните в нерегистриран животновъден обект в село Брестовене, Разградско. Сигналът е постъпил на денонощната телефонна линия на агенцията. След проверка и взети проби, заболяването е установено при едно от животните. Движението на животните и фуража е забранено, а на всички невакцинирани животни ще бъдат поставени ваксини. Антраксът е остра заразна болест по животните и човека. Най-податливи са козите, овцете, елените, говедата, биволите, но и камилите и конете. При съмнение за болест, собствениците трябва да се свържат с ветеринарния лекар на стопанството, а той трябва да уведоми областния ветеринар. Междувременно съпредседателя на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация Симеон Караколев коментира случая в студиото на AgroTV. Вероятно болестта е привнесена с едно животно. Няма индикации. Цялото стадо, информацията ми е, че цялото стадо е изследвано. Няма други положителни проби, така че мисля си, че нещата ще свършат до тук. В годините винаги е имало, излизат поред различните видове животни за различни такива болести. Някои от тях се овладяват своевременно, други не успяват толкова бързо. Но не забравяме, преди около 8 години, ако не се лъжа, синия език. На цялата държава. Така че, каквото и да правим, в крайна сметка има такива заразни болести, които под една или друга форма влизат в България и съответно намират някога бързо разпространение. Когато стане въпрос за такива смъртоносни болести, няма нищо успокояващо. Става просто случай за едно животно, вероятно е привнесено. Мисля, че е изолирана цялата ферма, никакви контакти с нея, за да може съответно да бъде локализирано. И аз мисля, че ще бъде локализирано. Заради риск от чума по дребните преживни животни, от Българската агенция по безопасност на храните въведоха допълнителни изисквания към животновъдите при транспортиране на животни. Забранени са и пазарите за жива стока. Темата е на фокус в рубриката Новина Плюс и в предаването Агрополитики. Ето подробности. Налагаме допълнителни мерки с цел да ограничим възможността на проникване на заболяването в страната, а именно какви се забраниха се пазарите за дребни преживни животни. При придвижване към кланица, те, освен ветеринарно-медицинско свидетелство за придвижване, пратката да е придружена и с чек-лист номер 168 за клинично състояние на животните. Когато са от животновъден обект към животновъден обект, освен този чек-лист 168, ветеринарно-медицинско свидетелство да бъдат придружени с отрицателен PCR тест за наличието на вирус. По този начин гарантираме, че движенията се регламентират и само здрави животни се придвижват, независимо дали към кланица или към друг животновъден обект. Направихме среща с Българския ветеринарен съюз и организациите в браншовите организации в сектора на дребните преживни животни. Среща имахме в Министерството, онлайн среща с тях. Запознахме ги с епизодичната обстановка в страната и в съседните държави. Публикувахме няколко прес-съобщения. Разработили сме, има на страницата на БАК в сектор актуални болести. В частта чума по дребните преживни животни флаери има качени, запознаваме тези, които се интересуват с основните клинични заболявания, с начините на превенция и така нататък. Така че могат да я ползват за допълнителна информация на нашата страница. Зърнопроизводство. Много добра реколта от пшеница за земеделците в региона на Добруджа. Количеството в Добричко е 667 кг от декар, по информация на Радостина Жекова, председател на Добруджанския съюз на зърнопроизводителите. По думите и България заема висока позиция по добиви и търговия на хлебна пшеница. Чуйте още. Пшеницата в Добруджа е изключително добра година за пшеници. Това може би е най-добра
от общиници, които сме имали в Добруджа. Мисля, че официално 667 кг беше това, което обявиха от областна дирекция земеделие Добрич като добив на пшеница. Наистина уникална година за пшеницата за Добруджа. Ечемика по същия начин изключително добре се справи. Невероятна година и за ечемиците. За голямо съжаление обаче, това е само 30% от площите, които имаме на сяти. Всичко останало е слънчогледи и царевици, така че там е по-голям проблем в момента. Обикновено Тошево, около региона, около Тошево, той се е известен с това. Не случайно института по пшеница е създаден в Тошево, наистина за много добри добиви тази година. Колегите около морето също женаха много добри добиви. В община Добричка, където земята е малко, да кажа, по-лошо качество, малко по-различна категория от това, което до сега коментирахме, също имаше много добри полета с много добри добиви, така че наистина е много, много е различна картината. Но нямаме като че ли първенец, който да кажем, това е тая година, нали, тази община се справи най-добре от към пшеница. Три от най-големите световни търговски компании за зърно прекратиха бизнеса си в Русия. Още през март фирмите бяха информирали Московското земеделско министерство, че ще спрат да изнасят руска продукция, а в средата на август техните дъщерни дружества бяха прехвърлени на други собственици. По данни на Руското сдружение за зърното през сезон 2022-2023, трите компании са експортирали около 7,2 милиона тона руско зърно. Това са повече от 13% от целия износ на страната, който през тази стопанска година беше в размер на 55 милиона тона. В ранглистата на най-големите износители от федерацията, трите фирми заемат 4, 6 и 11 място. Експерти предполагат, че прекратяването на бизнеса на западните партньори сериозно ще затрудни експорта на зърно през Черно море, тъй като в този сегмент те имаха дял от 20%. От Земеделското министерство в Москва обаче твърдят, че снабдяването на международните купувачи с руско зърно няма да бъде влошено. Има опасения обаче, че новата ситуация ще се отрази негативно върху конкурентоспособността на руския зърнен пазар, тъй като на мястото на западните фирми най-вероятно ще застанат държавни дружества, а това ще ощети зърнопроизводителите в Русия. Европейската комисия повторно въвежда тарифна квота от 21 август тази година до 5 юни до година за вноса на украински мед в Европейския съюз. Задейства се така наречената аварийна спирачка за 7 селскостопански продукта, ако са превишени определени количества. За меда средната стойност е над 44 400 тона. След като тези обеми бъдат достигнати, комисията разполага с 14 дни, за да въведе отново съответната тарифна квота между Европа и Украина. Тъй като вносът на мед от Украина от началото на 2024 година вече е над обемите, допълнителният внос ще подлежи на обмитяване. От 1 януари до 5 юни 2025 година ще бъде въведена нова тарифна квота, съответстваща на 5-12 от прага, определен за задействане на аварийната спирачка. За меда обема на тази нова квота е определен на над 18 500 тона. У нас приемствеността в земеделието и новата визия на младите. Пламен Янчев от Долни Дъбник вече 12 години развива земеделски бизнес. Заедно с неговото семейство, като миналата година беше награден за пробив на българския пазар с дини без семки. Имат успешни опити и с производството на квадратни български дини. Какво е за него професията земеделец, споделя пред Диана Александрова. За мен това е професията, която ми... Първо, доставя удоволствие, второ, ми осигурява хубав и достоен живот, дава ми свобода. За успешното отглеждане на зеленчуци е необходимо да има, естествено, поливни терени, поливни площи. За щастие, ние имаме около 80, може би повече процента поливни площи и успяваме да направим добър сейд оборот. От известно време се специализираме в производството на дини без семки или дини с малко семки, както може би е по-правилно да се наричат. Това е нещо, което ни отличава от повечето производители. Производството на тези дини изисква доста
високо ниво на агротехническа култура и дисциплина, и значително по-високи са разходите по производството, съответно рисковете, както споменах. Като цяло фокуса на нашето стопанство, изобщо нашето мото е качеството на първо място. За 2024 година има двойно увеличение на площите с дини и 50% увеличение на площите с пъпиши, което няма нищо лошо, защото всички искаме да консумираме родна продукция. Проблема обаче идва, когато не е преценен мащаба и риска, които идват с тези сериозни площи. Защото отглеждането е първото предизвикателство, но след това рекултирането или работната ръка, която трябва да го набере, да се натовари всичко и да стигне до пазара, е много сериозна пречка, дори за хора с така, доста по-дълъг стаж, както сме ние в сектора. 34,3 милиарда литра бира са произведени в Европейския съюз през миналата година. От тях 32 милиарда и половина литра са с алкохолно съдържание, а 1 милиард и 800 милиона са безалкохолни или нискоалкохолни, показват данни на Евростат. Произведеното количество с алкохолно съдържание е с 5% по-малко в сравнение с 2022 година, докато при безалкохолните бири се наблюдава увеличение от 13,5%. И през миналата година Германия запазва лидерската си позиция в Европейския съюз. Пивоварите в страната са произвели 7,2 милиарда литра или 22,3% от общото количество. На второ място с 4 милиарда литра и 12,4% се нарежда Испания, следвано от Полша с 3,5 милиарда литра, Нидерландия и Белгия с количества между 2 и 2,4 милиарда литра. При износа на алкохолна бира Нидерландия води класацията с 1,8 милиарда литра, което се равнява на 21% от целия европейски експорт. Вице-шампиони в тази категория са Германия и Белгия с по 1,4 милиарда литра, а Чехия и Ирландия си делят третото място с по половин милиард литра. При вноса Франция с 0,9 милиарда литра запазва лидерската си позиция, следвана от Италия с 0,7 и Германия, Испания и Нидерландия с по 0,6 милиарда литра. Сред държавите извън Европейският съюз най-големият вносител на пиво е Великобритания с 0,8 милиарда литра, изпреварвайки Съединените щати, които са импортирали 0,6 милиарда литра. Болните или агресивни бездомни кучета ще бъдат умъртвявани, предвижда нов законов текст, приет от турския парламент. Това се отнася за животни, които представляват опасност за живота и здравето на хората, за други, които показват неконтролируемо негативно поведение или страдат от нелечима болест. Природозащитници в Турция излязоха на протест срещу новия закон, опасявайки се, че властите могат да предприемат масирана кампания срещу бездомните кучета по градските улици в страната. Опозицията, от чието редици са кметовете на столицата Анкара и на Истанбул, вече обяви, че няма да прилага новите разпоредби. В парламента депутати от противниковия на Ердоган лагер демонстрираха срещу закона, слагайки си бели ръкавици, потопени в изкуствена кръв. В същото време правителството защити своята инициатива с цифри, които показват, че броят на атаките от агресивни кучета срещу хора и други животни се увеличава, расте и числеността на болните от бездомни животни. Още в края на месец май президентът Ердоган посочи, че в страната има около 4 милиона улични кучета, повече отколкото във всяка друга развита държава по света. Въпреки това, природозащитници продължават да протестират срещу планираните промени. Как да се подготвят стопаните при евентуално навлизане на чума по дребните преживни животни? Разговор с доктор Борис Борисов от Агенцията по безопасност на храните в Новината Плюс в нашия ефир или на сайта ни agrotv.bg. Прогнозата за времето ще научите от Деси Димова. Спокойна вечер!